изведнъж просто осъзнаваш, че това е тотален шок. Здравейте отново на всички! Мина доста време от последната ни среща, но... Както обича да казват хората, хубавите неща стават бавно. Последният ми клип беше септември месец, а сега вече е май. Това са 9 месеца за 12-класниците. Това ще има последната учебна година. И мога да поговоря малко за баловете и за живота след бала по-скоро, защото от моя бал вече минаха 3 години. Вау! Колко много! Но тези 3 години наистина са страшно определящи, страшно променящи, понеже аз завърших на 17, почти 18 години, докато другия месец правя 21. И това са едни златни години, в които човек научава толкова много за себе си и за живота, че ако през тези години не ги научи, няма кога. Имам предвид, че това са годините, в които ти можеш да израснеш най-много. Понеже ти се хвърляш стремглаво в живота, поемаш по нов непознат път, който си мислиш, че знаеш какво ще стане, обаче там е абсолютна каша, абсолютна лудница. И това е най-хубавото, защото можеш да научиш такива уроци, много зависи каква ти е съдбата, но можеш да научиш такива уроци, които, както се вика, да те състарят с 10 години. И то от хубавата гледна точка, понеже лично аз, когато бях малкото лапе на 17, завършващо с такава нагласа към живота, вече готова. Тепърва ще завършвам, ще правя 18, ще изкарвам книжка, ще си купувам първата кола, ще работя вече сериозна работа на повече часове, защото и преди това бях работила, но като станеш на 18 и си казваш, давай, ще работя по 12 часа, ще изкарвам големите пари, аз ще стана мултимилиардер. Не става така. От сега ще ви кажа, става така. И знаете ли защо? Защото първо не се забогатява с работа на договори на 8, 12, 16, 24, 85 часа. Забогатява се по други начини, но това ще снимам може би отделно видео след някой друг месец. И ти си такъв ентусиазиран, готов, искаш да опиташ, искаш с пълни шепи да отпиеш и да хванеш от живота и да се впуснеш в това приключение и да искаш всичко, да си навсякъде, по всяко едно време. Да работиш, да ходиш на университет, да ходиш по дискотеки, да ходиш по купони, да имаш гаджета, да караш бързи коли, да ходиш по почивки, да ходиш навсякъде. И изведнъж просто осъзнаваш, че живота като завършиш не е такъв, какъвто си го представял. Да, такъв е, но не е точно такъв. И много хора по пътя да открият себе си, започват да се изгубват. И това е доста интересен парадокс. Даже имам една приятелка, която сега завършва училище и си представям как повечето 12-класници са много нахъсани, много готови да влязат в живота. Искам да им дам един съвет. Преследвайте си мечтите. Без значение, че сега си казвате, ще си преследвам мечтите, ама искам да си купя кола. Искам вече да съм самостоятелен. Искам да работя. Искам какво си да правя. И от това цялото искане на всичките тези неща, изведнъж ти забравяш за мечтите си. Забравяш кой си. Забравяш какво искаш от живота. Забравяш всичко, за което си мечтал като малък и всички прекрасни моменти, които искаш да изживееш. Ако много искаш да пътуваш, забравяш, че обичаш и искаш да пътуваш, защото ти си на работа и трябва да работиш. Защото искаш да си купиш кола, апартамент или нещо такова. Само да ви кажа, че така един живот може да бъде пропилян с едно щракване на пръсти. Никога не забравяйте за вашите мечти, за вашите цели, за това, което искате да постигнете, за това, което душата ви казва, за това място, към което ви дърпа сърцето, към което ви дърпа разума. Но не разума от гледна точка на сега трябва да изкарам тук 2 бона, защото се изнесох на квартира, защото имам наем, защото имам сметки, защото ми се ходи на дискотека, защото ми се ходи на почивка, защото трябва да си погорил в колата. Не! Това е голяма грешка и не я правете. Това са ви годините, които вие може да вземете самостоятелно решение. Дали да учите в университет, дали да запишете частни уроци за нещо, дали да започнете собствен бизнес, дали да се насочите към чужбина, дали да се насочите към нещо друго. Примерно, някой от вас може да иска да рисува.
да стане най-великият художник, занимавал се с рисуване като малък. И сега се хвърля в живота стремглаво и си казвам, ма чакай малко. Аз трябва да работя по 16 часа, за да изкарвам по 2500, по 2, даже 2500, ако изкарвате, ще е браво. И след някоя друга година ще почна да рисувам и да почна да се ориентирам към рисуването и към моята мечта да бъда най-великият художник на моето време. Обаче се завърташ в тази въртележка и минават 5 години и ти си казваш, о не, мина ми времето за рисуване, аз вече трябва да имам семейство, да имам деца, тук трябва апартамент да купувам, изобщо не ми е до рисуване. Минават още 5 години, вече са се родили децата. Минават още 10, 15, 20 години. И изведнъж ти си казваш, вау, то живота ми мина. И тепърва, примерно, почваш да рисуваш или тепърва почваш да се занимаваш с това, което искаш. Тепърва, ако си искал да си направиш бранд за дрехи, почваш да си мислиш, ужас, живота ми замина. Как така? Аз исках това да го постигна на 20, вече съм на 50 и какво правя? Точно това е. Точно това е. С тези слова исках да се опитам да ви обясня. Не губете тези години. Не губете тези години, които имате сега. Защото все още, да, колкото и да искате да сте самостоятелни, колкото и да искате да покорите света, изчакайте. Просто изчакайте. Започнете да се връщате към своите мечти. Кажете си, да, сега имам цялата свобода да правя каквото и да е, обаче какво искам да правя наистина? Какво ме влече отвътре? И наистина ще си дадете много отговори и може би ще заобиколите доста неща, които, да, хубаво е, може би да ви се случат, да извлечете уроци от тях, но някои няма да са толкова приятни и честно казано, никой не е останал очарован от това, че е работил и че е изкарал пари и така. Истинското щастие се крие в това да си избъдвате мечтите. Истинското щастие се крие в това душата ви да изпълва своята мисия всеки ден, за която е дошла тук. Така ще ви го кажа, ние не сме родени тук, на тази земя, не живеем този живот, за да работим, да си плащаме сметките и да имаме шеф и той да ни казва какво да правим и да си загубим свободата и изведнъж да си осъзнаем, като станем на 40 години, че сме си пропилели живота. Не. Тук сме, за да си избъдваме мечтите. Тук сме, за да може да изживеем всяка една минута, всяка една секунда, всеки един миг от този живот. Да го изживеем по най-хубавия начин и да грабим с пълни шепи и всеки ден да заспиваме с усмивка и на следващия да се събуждаме с още по-широк. И още по-ентусиазирани, че е нов ден и че ще се случват нови приключения, защото честно казано, мечтите се сбъдват, когато наистина ги искаш. И когато наистина мислиш за тях, когато си влагаш енергията в тях. А парите, скъпи мои, те сами идват в този живот и няма нищо по-сладко от това да правиш точно това, което обичаш и точно това, което искаш. Ако искаш да пишеш книги, да пишеш книги. Ако искаш да бъдеш музикант, да се занимаваш с музика. Ако искаш да си художник, да рисуваш. Ако искаш да си програмист, да пишеш кодове по цял ден. Ако искаш да си дизайнер, да правиш дизайни. Ако искаш да си диджей, да пускаш на пулта постоянно. Абсолютно всичко. Това е нещото, което ни прави истински щастливи и пълноценни. И това е пълноценният живот, който можем да го живеем, защото това е личен избор. Начинът, по който ще си живееш живота, е абсолютно личен избор. Никой не ти казва, ти сега трябва да работиш, ти сега трябва да си плащаш сметки. Всичко е тук. Просто всичко е тук. И когато сбъдвате мечтите си и превърнете мечтата си в реалност и тя стане не само хоби, но и част от живота ви, тя ще започне да ви докарва доходи е така. Това е енергия. И парите са енергия. В смисъл, ти когато си щастлив и правиш това, което обичаш и знаеш, че си вече богат достатъчно, защото ти си пълноценен за самия себе си, защото душата ти е удовлетворена, всичко друго идва така. Пари, коли, това когато си на 16 и си го пожелаваш за рождение, пари, коли, жени, всичко това идва. Жени, мъже, каквото искаш. Всичко идва самичко. Предполагам, че когато някой човек не е готов да научи нещо или да го чуе, то няма да го възприеме по никакъв начин.
Но искам това видео да стои там в канала. И старите неприятни видеа от преди 3 години ще бъдат изтрити, така че някой ако ги търси няма ги, защото това там не съм аз. Това сега съм аз. Новото аз, което би искало да помогне на страшно много хора да бъдат щастливи и да се радват на живота. Защото иначе какъв е смисъл? И така, пожелавам ви прекрасно лято, приятни балове, да не ви изкарват с линейка от дискотеките. Ако обичате, забавлявайте се, бъдете радостни и гребете с пълни шепи от живота. Пътувайте, мечтайте, избъдвайте мечтите си, защото това е най-хубавото нещо. Приключението, наречено живот, е нещо, което е уникално и трябва да го приемаме като такова, защото наистина могат да се случат и те се случват. Наистина страхотни неща. Много любов ви пожелавам и до следващия път. Не знам кога ще, надявам се да е скоро. От мен зависи, но ще видим. Чао!